Само те сверлях за това, че си готина, ма. Да не си свирил, смешник. Ще ти Яка сценка, нали? Скучах и го измислих. Днеска не знам за какво да говоря, бе, хора. Мислих да говоря за това, което ми идва през ума веднага, но тогава, когато мисля, виждам, не измислям нищо. Тоест, ако трябва да говорим за това, което ми идва през ума, няма да говорим за нищо. В този случай не знам какво правя в момента. Нищо. Така. Искам да ми кажете за какви теми да говоря. Разбирате ме? Искам да ми кажете за какви теми да говоря. Разбирате ли ме? Не, наистина. Напишете коментари какви теми искате да говоря. Смятам да направя страница в YouTube. Когато я направя, пишете. Дори може да пишете и в страницата на Facebook. Антонио Костадинов. Пише актьор, режисьор. Тъй че... знаете, като мен е актьор няма. Много съм смирен. Страшен съм. Така. Пишете коментари, моля ви. И по тези теми, където пишете, аз ще направя видеота. Просто защото не ми идва нищо. Аре, чао!